Строителен хипермаркет Вики в Карлово, над болницата в двора на бившата инвалидна кооперация, предлага разкрой кантиране на детайли за кухни и мебели, кратък срок на изпълнение на конкурентни цени, най-добро качество в района. Строителен хипермаркет Вики разполага с изложбена зала за предлаганите продукти от производството. Официален представител на Rofix с богат асортимент на лепила, мазилки, хидроизолация и още ел-материали, ВИК части, ламинат. Всичко за вашата баня. И още материали от основа до ключ. За редовни клиенти – отстъпки. Работно време всеки ден от понеделник до петък от 8 до 18 часа. Събота и неделя от 8 до 13 часа. Телефон за контакти – 0884 46 53 44. За заявки за плоскости – 0893 02 11 59. Изберете най-доброто!